Миналата година бяха заклани над 1800 курбана в 8 държави. Нашият екип беше на място в Нигер, където се заклаха над 850 курбана. Започнахме рано сутрин след байрамския намаз. Касапите не можаха да смогнат поради големия брой животни и жегата. Хиляди хора чакаха с часове под изгарящото слънце. Без вода, всеки чакаше реда си. С една надежда, че ще стигне до него парче месо. За съжаление не стигна за всички. Трудно е да забравиш тези картини, хора, които чакаха с часове и си тръгнаха с празни ръце. Някои от тях бяха вървели пеша с часове, само за да се наредят на опашката, за едно парче месо. За много от тях месо има само от байрам на байрам. Всеки от нас избира къде да заколи своя курбан. Но нека се замислим къде нуждата е най-голяма. Нека бъдем до нашите брата и сестри, където и да се намират. Защото ние сме едно тяло и когато една част те боли, цялото тяло изпитва болка.